Аз само не мога да разбера, бе, защото си мислите, че излезете без мен. Аз идвам. Точка. Идвам. Даже си мислих, че раницата ми е приготвена вече и че ме чакате. Айде. Извеждай тук нещата. Хайде, добре, ще изчакаме. Ето и папионката, и нагръдника. Само да не ме забравите, ще седа тук и ще държа раницата. Отваряйте раницата да влизам. Братвърската ме вътре. Добре, мерси. Айде сега. Ме вкарате. Но трябва да ми помогнеш, трябва да ми помогнеш. Аз така, как да стане? Така, мерси. Така, супер. Така, и сега, като затвориш ципа да ме остави за главата, нали си знаеш урока? Айде, идвам. Идвам, взимат ме. Остави ме тук главата да си сложи. Супер. Айде, готов съм. Готов съм и идвам.